Имало едно време двама приятели. Те били много добри дружки. Първият бил Байван. Той имал хлебарница. Хората са му гледали какви манджи има. Заеха и огния. Ой, се опарих от този твор на чая, трябва да вземам сутия. Мами! Бързо! Ой, амиго! Hola, Amigo. Амиго, знаеш ли какво, брато? Опарих си прашки, опарих си сутиена. Трябва да си взема нов. Какви имаш, брато? Ами, както видиш, разгледай. Сутиен за стриптиз. Много добре. За анален секс. Оха! За турска чекия. Идеално. За секс. Браво. Само за проститутки. Иха. Еми, ай ще избера. Искам един за стриптиз. Окей, заповядайте. Ай, не исках за стриптиз, да исках за анален секс. Добре, момент. Ето ви. Ай, не искам за анален секс, искам за турска чекия. Аля. Господине. Заповядайте. Ай, не исках за анален секс, исках за само за секс. Господине. Няма сграчи. Ай, не съм искал само за секс, исках само за проститутки. Ай, не съм искал за проститутки, в то първи сутиена за секса, бе. В то го хвърля, бе. Ами, нали ти казах, че не искам, не искам, аз исках само за секс. Вижте го, бе! Чакай, ще ги хвърля. Абе, ви кой искате от мен? Аз да не съм ви някакъв черак, ето ви всичките... Мерси! Дай ги, майка ти, дай ба! Ще супя! Аз какво се занимавам с тебе? По-добре да и крада. По-добре да крада, какво се занимава с тебе? Какво каза? Тоест, извинявай, амиго, по-скоро иска да кажа... приятен ден. Един сутиен. И тогава те, докато Аз са говорили и са карали, Байван избягал и се отил в хлебарницата. Тогава Като съм се откраднал сутиените, откак не май видял първо. Тогава неговия приятел, Байто, Дай ми сутиените, бе! Духай, тогава Петро! неговия приятел Байто ще отишъл в хлебарницата и си поръчал всичко. Но Байван искал много пари. И накрая те са били с мечове. Чакайте, добър ден, амиго, какво искате? Добър ден. Ще ми дадете ли заешка яхния? Заешка яхния и хляб с айран. Не искам заешка яхния. Хляб с айран и милинка с шоколад. Хляб с айран и милинка с шоколад. Ето, амиго, защо искаш с айрана? Да не са седмори от гоненица? Ами, до някъде. Колко пари струва всичко? 5 ля! Какво? Абе, ти всичко много скъпо продължи. Майка ти дай ба! Абе, ти кой ще бе? Цинко, майса! Ти виждаш ли го, На проститутия седо! На проститутия седо, не! Дай! Искаш да пребивай! Барди ми миликите цяла са хрена, айде, барди! Може, искаш да пребивай! Тогава те са се скарали и се опитали да се отидат. Докато Макдоналдс... Защо? Чакай, се сбрах отива в Макдоналдс. Айде, идем малко. Те не отишли вътре, а са били в сутиените. Сега тям са бия в сутиерницата. Маже малко да открадна. И Какво ще крадеш ти, бе? Откъй? И тогава, Добър ден, какво ще искаш? тогава Байван умрял. Умри! И така свърша нашата история. Елате до мене. Така свърша нашата история. Байтошки, излизайте отвътре! Пламен, Съживих се! Аре, ла, бе! Съживих се! Аре, ла, те, Пламене!
Къде си, ма? Аз бях Китка 95, мен бяха Red Bull, Пламен и това беше детското Байван и Бай Тошо. Тук се ебахме малко. Това съм аз. Опа, извинете го, хора. Малко по 12 И Как искам да кажа едно нещо, значи това е хлебарницата на Пламен, Ай, Иван! това е моя Макдоналдс, това са сотиените, които искам да ги взема. И в Тук момента... даваме в сотиени, момента- тук сега не продава сотиени. Елате да крадете, много са сочни. Ей, човек, ще ми върши стотиените после. Аз ги фърлях Къде бе? навънка. Гръмна човек. Да му разбъркам всичко. Лала, на роден. Аз спрете, човек! Какво правите, бе? Малко разфърлях. И това беше за клипа, да ви харесал и чао!